Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. 13 април, понеделник всъщност. Това е Велики понеделник. На вечерието сме след броени дни до великденските празници. В една наистина необичайна ситуация. За пръв път в човешката история храмовете, особено по света, са празни. В България имаше ограничено присъствие, но все пак не беше онова, на каквото сме свикнали през годините. Причината за това е глобалната епидемия или пандемия, както беше обявена от Световната здравна организация, предизвикана от коронавируса и COVID-19. Така беше наименовано заболяването. Коронавирусът наистина направи светът глобален и ако миналия понеделник с Ивайло Цветков си направихме една разходка из страни по света, където все още се играе футбол, и една от най-екзотичните сред тях беше Бурунди, където отборът на Нгози води с една точка и матча повече пред основния си съперник, то сега, обърнете внимание, бурундийска преса, имаме повод да ви покажем това издание Бурунди Еко, френскоязична е тази държава, разбира се, има и англоязични медии, но подбрах този материал, от който става ясно, че търговията в Бурунди е рухнала в капана на COVID-19. Това означава, че пазарите и там един след друг ще се подлагат на ограничения, ще се налагат мерки за социална изолация. И това, което мога да ви кажа, е, че до вчера бяха двама, вече са трима случаите на заразени с коронавирус в Бурунди. Моят гост сега отново е Ивайло Цветков. Започваме от Бурунди не заради друго, не заради наистина необичайността, да не кажа някакъв вид ексцентричност на тази гледна точка, а защото това е едно от наистина най-сериозните доказателства за глобалност и обща загриженост, предизвикана от тази пандемия. Добро утро! Естествено. Започваме от доброто утро, то все още е добро, априлско, топло утро. И началото на страстната седмица, разбира се. Да. Най-важното време през годината за всеки вярващ. А виж как, понеже започнахме от бурундийската преса, виж колко по-хубаво беше казано в заглавието. Фагосите, т.е. че е изяло на клетъчно ниво, вируса е изял бурундийската търговия. Да. Да. Въпреки, че не знам защо точно е ко, защото според мен е, аз примерно си пия кафето или с Жен Африк, или с, разбира се, с Яга Бюрунди, но според мен те са много по-добри като медии, по-обективни и така нататък. Еко са малко левичарски вестници. Виж сега, аз от гледна точка на прословутия плурализъм и свобода на словото, изповядване в телевизия Европа от край време, тя винаги е била трибуна на всички възможни гледни точки, никога не е имало цензура, никога не е имало забранени гости, когато и да е било. Така съм чувал. Да. И затова тръгнах от левичарското бурундийско издание. Да, но принципно, тук ти в коментара си според... Ти зададе ли ми въпрос или аз да си карам по конспекта? Аз ти зададох въпрос, побързах да забравя какъв беше той, затова ще те помоля ти да си формулираш въпрос и да си отговориш и така да започнем нашия разговор. Добре, това ще е добре. Сетих се за друго, че сега най-коментираната тема очевидно е защо оставихме отворени, т.е. отворени най-общо казано храмовете за Великден. И това наистина е въпрос, който според мен би трябвало да вълнува адски много хора. И сега аз много... Няма да ни стигне времето, ако трябва да
да изкажа каноническата теза, защо всъщност това би трябвало да е така. От друга страна пък има нещо като рационалистка теза, и тя е, че в условията на тези мерки, които приемаме всички, че работят в момента, няма никаква логика и при положение, че всички, не само нашите руснаци и гърци, които са така, айде да ги речем, чувствително по-религиозни като нация в сравнение с нас, но и всички други деноминации, които се сетиш, всъщност оставиха, т.е. решиха, че Великден трябва да се празнува без трупвания и без хора и затвориха храмовете. Виж какъв силен образ видяхме. Бочели пее сам пред Дуомото. Това е чудовищно, кога друг път ще видим такова нещо. Това е като чудовищно. Като човек, който обаче общува директно с Бога. Знаеш ли, че има един пласт на чудовищност, който може би дори трябва със страхопочитание, ако изобщо дръзнем да го произнесем на глас. Това не е просто образ на самотния човек, който общува с Бога, а на последния човек, който общува с Бога. Да, може и така да се погледне. Точно така фаталистки, есхатологически един вид. Но и напълно допустима гледна точка. И какво ни съобщава обаче тя? Тя е всъщност голямата дълбочина за нашето разсъждение. Представи си последния човек, символа на последния човек, който общува с Бога, пеейки по такъв невероятен начин. Да. Пее по начин, който в други условия би бил обект на многомилионни аплодисменти. Но тъй като това е последният човек, няма кой да го аплодира. И този последен човек пее и си мисли: Боже Господи, какъв беше смисъла на цялото това хилядолетно натрупване на цивилизация, войни, сблъсъци, надмощие на една идея над друга, на една икономическа система над друга. Сега аз съм сам и ти, Боже Господи, и ти си сам. Да, и защо Ван Гог трябваше да рисува звездна нощ? Какъв е по-големият смисъл например, на това нещо? Да. Не, но виж как тече и обратен ток, така да се израза по-забавно, а именно, че този образ ни съобщава и, че Господ говори чрез или пее чрез гласа нещо, ни съобщава чрез гласа на Бочели. И разбира се, най-важното е, че той е сам, както ти го наричаш, така изключително уместно правиш паралела с последния човек, което ни връща към големия въпрос. И аз се опитам, въпреки че то още не е за шеги, ама се опитам по-шеговито, така като за Велики понеделник за начало. Тоест думата не е шеговито, ами по някакъв по-ефемистичен начин да го обясна. Тоест, че помниш, смисъл лично едва ли го помниш, Албигойския кръстоносен поход. И там папския легат... Имах висока температура и ме освободиха от участие. Папския легат Арнал Америк и неговата прочута фраза, която завършва с нови теним доминус сун ейус, тоест, че Господ, избийте всички, Господ ще разпознае своите. Това си го чувал, предполагам. Чувал съм го, да. Като той в градчето Безие, да. Защото те казват на католиците да излязат от града, за да могат да изтрепат албигойците, т.е. да, еретиците. Обаче католиците отказват и папския легат каза: еми хубаво, тогава изтрепайте всички, той Господ ще разпознае своите, т.е. Да, католиците. И ще ги разпредели. И аз правя такъв паралел, още един, а именно, че нали говорим за това, кои са най-уязвимите групи, възрастните, над теди колко си години, да кажем диабетици, раковите и така нататък, хронично болни. Аз към тях ще прибавя и, по-моем, това е лично мнение, ще прибавя и голямата група на, според мен, слабоумните, които ще излязат и ще отидат на големи групи някъде на църква или до пазар до сряда и така нататък. Тоест, те са много уязвима група за коронавирус, слабоумните, ако ми се разбира. Знаеш ли, прекалено добре ти се разбира, за да бъде обаче ясно в един социологически смисъл на прехода, през който преминахме. Тези слабоумни,
които са слабоумни спрямо конкретиката на ситуацията и спрямо риска. Случая, да. Но не са ли това хора, които са до такава степен обезверени, до такава степен отхвърлени, търсещи някаква опора и все повече намиращи тази опора в съпротивата, каквато идея съпротивата срещу каквото идея тя? Т.е. че акт на бунт е това, че ще отидеш на църква да, или ще обикаляш църквата и ще палиш свещ и ще ядеш варено яйце или акт какво? На този тип бунт, както на времето лудитските движения. Ага. Стихийно протестираш, защото ти вече защото не виждаш перспектива. Защото се променя насилствено, начинът ти на живот се променя. Да. Това е проблема. Ти винаги си мечтал. Винаги си мечтал да ти се промени начина на живот. Живял си така, че си се чувствал захвърлен. И когато обаче този твой живот започва да се променя, но не по мечтание от теб начин, се случва бунта. Ето бе, добре казваш, лудитите, да припомним кои са, ако случайно може да има един-единствен зрител, няма който да не знае, да кажем зрител, все пак. Все пак, да допуснем. Лудитите чупат машините в началото на индустриалната революция, т.е. посредата вече на индустриалната революция, защото те заместват ръчния труд и остават без работа. И живота им се променя така, че те остават без работа. Да, да. Да. Но, знаеш ли, цялата работа е в това, че това е един огромен ресурс за взаимно подхранване на надеждата, че тази отхвърлена група може да си намери водач, който е също отхвърлен. И отхвърлените водачи, отхвърлени от системата водачи в кавички, отиват при тези отхвърлени от собствения си не сполучил живот маси и започват флирт. Какво друго може да бъде обращението на наистина отхвърления, забравения, ако сега има избори, той може би и 0,5% не би получил в България, лидерът на Атака, който призовава директно и брутално: бунтувайте се, отидете масово на църква да покажете Бог по-велик ли от Мутафчийски. Виж абсурда! Към кого е обърнат такъв абсурд, освен към дълбоко отчаяни, дълбоко безпросветни хора. Дълбоко маргинализиран човек, да случайно да не би да го казва това. Т.е. защото това е, да кажем, достатъчно популярна, макар и нерационалистка теза. Т.е. идете там и се заразете, ето аз ще ми отговоря добре и Господ ще разпознае своите накрая. А между другото, като казахме за това, нещо много забавно прочетох в забрех къде беше, някой каза, че аз ще го допълна. Сега може би ще получим отговор на вековния въпрос, който измъчва агностиците, именно има ли Господ или няма. Тоест и шегата е в това, че ако никой не се зарази и всичко мине добре, то Великден и така нататък, значи има. Обаче ако стане като в Италия, значи... А? Май не. Не е така. Тогава тълкуването ще бъде: тази нещастна държава, която премина през 45 години безбожничество и комунизъм, направи така, че вярата на тези хора не е силна и автентична, а е конюнктурна, поради което съжаляваме, но не се оказахте силни. Значи вярата, тук нещо много, това, което казваш, без съмнение е валидно, но да кажа според мен две неща. Едното е, че вярата е нещо като апотеоз на нравствеността, но има нещо дълбоко безнравствено в това да пренебрегнеш всичките тия рискове и да знаеш, че можеш, защото тук големия проблем е, че можеш ти след това да заразиш N на брой хора. Нали така? Има ли нещо дълбоко безнравствено и то такова по платоновски, т.е. обратното, аплатоновски безнравствено? Т.е. това някак трябва да се замисля от повечето хора. И другото, разбира се, е, че ние сме православни, според най-общо казано, защото е много дълго и сложно, според нас, където сме ние, там е и той, т.е. може и вкъщи. Виж, буквално. И това, да, нещо, което сега казваш, има
контратеза и невероятно логично, не по-малко морално и внушително обяснение. И то е следното. А ти сега ще си адвокат на дявола, така да се казва. Ами, адвокатите на дявола са сред нас. Така. Само, че ние сме в драма, защото ние не сме сигурни дали тези, които ни приличат на адвокати на дявола, са адвокати на дявола, или пък не ни казват случайно истината. Адвокат на дявола можем е да много, го разберем. Много позитивна фигура. Айде това да го обясниме на нашия виж зрител, сега, кой е този. А адвоката на дявола може да се окаже пропонент на дявола. Не, не е това. Смисъл е съвсем друг. Ти слагаш така наречения девол за адвокат, да, т.е. адвокат на дявола, за да просто защитава за целите на спора, да защитава това контратезата. Това е в класиката на понятието. Да, за да може съответно правата каноническа теза да победи. Ами да, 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 ама ако тя не победи, ето защото сега ще кажа следното. Аз, това е този, който е човека отишъл на църква. Да, наистина мога да заразя още 20, 30, 80. Но това е Божие дело, аз така изграждам стаден имунитет. Но в това има нещо много цинично, като онова за обигойците. Ти разбираш ли? Разказаха. Защото това е нещо, което присъства в нашата дискусия в българското общество. В този смисъл адвоката на дявола се оказва в много особена функция. Поставя на изпитание ценностната основа на правата вяра. Какво казва правата вяра? Че има само едно нещо. Кое е то? Господ и Той е във всички нас, съответно няма, как да кажа, няма място за съмнение. Ако се съмняваш, значи не си вярваш. Това е, това може би, това имаше предвид преди малко, или? Не. А какво? Не. Има само едно нещо, в което не може да има съмнение. Че идват новините. Новините на телевизия Европа. Вярвайте им, гледайте ги и се учете.